матчът завърши при резултат 4-1, победа за футболен клуб Балкан. Аз мисля, че играта беше равностойна и двата отбора играха доста добре. Едните бяха малко по-резултатни, което доведе до тяхната победа. Тук е Андрей Радев, той е помощник треньор на футболен клуб Балкан. Нека той да каже неговото мнение и оценка на матча. Много приятен двубой, много хубава игра, приятно два български отбора играха. Имаше някои остри влизания, но това е футбол. Вашите играчи играха просто с по-голямо желание, отколкото нашия отбор. Имаше малко високомерие в един момент от наша страна, което въобще не ми хареса. Но иначе, слава Богу, се опазихме без червени картони, без контузии, без неприятни ситуации. Стана един много приятен матч. Надявам се, че хората да са го харесали. Просто показахме как трябва да си и двата отбора, как трябва да се играе в футбол. Ако трябва да оцениш от отборите като игра от 1 до 10, за всеки един от отборите, какво ще кажеш? Нашия отбор, може би 6, BG United, може би даже заради желанието малко по-висока или същата оценка, може би 7. Благодаря много на Андрей. Честито победа, Наско, на твой отбор. Играха добре момчетата. Твоята оценка да чуем. Определено аз съм доволен от показаното. Съжалявам за пропуските, но това се случва в футбола. Нали? Нормално е да се пропуща, но чак толкова много не трябваше. Но очаквах от BG United да бъдат на това ниво, защото все пак аз съм бил 2 години с този отбор и познавам добре менталитета, въпреки че имат нови играчи. Мога да кажа, че те се опитваха да рушат повече играта и не играха много толкова... Показаха пак добра организация, но им липсват, може би, няколко играча, които да завършват в нападение нещата. Специално за матча ще кажа, че доволен съм определено, радвам се, че се състоя и в рамките на една спортменска игра, която беше наистина приятно за гледане. Все пак това е футбол и вътре да са получили някакви такива намеци или нещо, това е нормално в рамките на... Добре, ако трябва да оцениш играта на един отбор на другия по десетобалната система, какви оценки би сложил на двата отбора? В този вид, в нашия отбор, в този състав, момчета от ФК Балкан показаха максимално, бяха концентрирани, но защитата ми не беше на необходимо ниво и не мога да дам десетобална система, все пак 8 е добре. А за BG United? BG United показаха много добра мотивация и на същото тях бих им посочил една седмица, понеже знам потенциала, с който разполагат ако при една следваща среща между двата отбора, мислиш ли, че резултата би се запазил като победа отново за Балкан и загуба за BG, или смяташ, че следващата среща, ако има реванш между двата отбора, BG United би достигнал до победа? Аз се радвам още веднъж да направим един матч, ако е възможно, и аз мисля, че ще бъде възможно. Все пак два отбора в Лос-Анджелес не е малко, ние не сме толкова голямо комюнити. И работим от няколко години с Георги Марков, още в началото, кога създадахме отбора първо BG United. Ако стане втори мач, ще бъда много щастлив, но всеки мач е различен, не мога да гарантирам твърдо. Да, понякога е мал шанса пречи да се стигне до победа. И едни отбори, други имаха пропуски. Също беше забележително, че като че ли младите играчи от Балкан играха много напористо. Много жълти картони ми се струва, че имаше в матча. С оглед на правилата на тази лига, както е прието да се играе, да, играхме малко по-твърдо, но това не беше моя, как да го нарека, не бях им поставил за цел на всяка цена да играят твърдо, просто така се получава. Така се получава в футбол. Импулсират по време на игра. Познават се, повечето играят и на други терени, на други места и вероятно има надъхване между тях, както се казва нормално. Ами добре, благодаря ти. Успех на футболен клуб Балкан. Успехи на BG United
И продължаваме с още няколко интервюта от публиката. Благодаря още веднъж и пожелавам също на BG United. Това е нашия първи тим, създаден в LA. Успехи и ако имат нужда от помощ, евентуално аз съм готов винаги да помогна на отбора. Благодаря ти, Равко. Валю, играта свърши, матча завърши също. 4-1 за Балкан, но аз мисля, че това беше най-добрият матч на BG United от началото на сезона. Имаха пропуски, които ги лиши от един по-добър резултат. Какво мислиш ти? Имаше такова нещо. Всъщност отбора за първи път играе в такъв състав. Ние сме все още в процес на изграждане. И в интерес на истината и аз съм изненадан от добрата игра. Да, момчетата играха с душа и просто много съм доволен. Резултата не е толкова важен. Важна беше играта, да. Имахме възможности, пропуснахме ги, но следващия път ще се реваншираме. Да, беше интересен матч, българи срещу българи, нещо, което не се случва толкова често. Такова дерби тук в Лос-Анджелес. Ти, ако трябва да оцениш матча по 10-бална система, представянето на отбора на BG United и на футболен клуб Балкан, каква оценка би дал на двата отбора? На матча или на отбора? Като цяло, представяне. Като цяло, за тази група мога да кажа, да речем 7-8. 7-8, колко за всеки отбор? Каква оценка на всеки отбор? Оценка на отбора. Балкан стояха по-добре, това е безспорно. Те са по-класни, по-млади момчета са, играят дълго време, втора или трета година са заедно. Да, на тях, например, мога да им дам 8, може и 9 дори. А за BG United? Една единица по-малко от тях. Но това е не защото не сме играли добре, просто, както казах, ние сме сработване. Това е такъв отбор в момента. На този етап това е оценката. На този етап това са възможностите, това е оценката. А при една следваща среща, един реванш между двата отбора, как мислиш, че нещата биха се развили? С победа за кой? Вече се познаваме един други, знаеме си слабите места. Имам идея как може да бъде победен този отбор, така че винаги ще се борим за победа срещу тях. А кое мислиш, че са силните страни на Балкан и силните страни на BG United? Силните страни на Балкан са, защото те са сработен отбор. Имат много силни единици, много добри единици, които могат да играят не на това ниво, на много по-високо ниво. И много добро съчетание между да, много добре. Тактически също стоят много добре на стадиона. А за BG United? BG United мога да кажа, че ние също имаме много добри единици, много добър колектив. Но както казах, в процес на изграждане имаме много опитни хора. Много опитни хора, които умеят, виждат играта, подават пасове дори по-добре от другите. Но няма достатъчно въздух, не да се казва. Да, аз се надявам, че в следващия матч, който неминуемо ще има такъв, един реванш между двата отбора, BG United ще бъде мотивиран да се бори за победа. Балкан също ще се бори да защити позицията си на победител в този матч, на този етап. Пожелавам и на двата отбора много ползотворен сезон и на BG United да постигне целите, които си поставя и да бъде на нивото, на което е било преди няколко години, когато беше шампион на Лос-Анджелес. Благодаря ти, Валя. Благодаря, да се надяваме, че това ще се получи отново. Пожелавам успехи аз на Балкан и пожелавам успехи на нашия отбор също.